Здравейте, мой гост е социологът от Сова Харис, Васил Тончев. Добре дошли. Здравейте. Господин Тончев, ще говорим за демонтирането на паметника на Съветската армия. Продължава този демонтаж. Вече е отрязана и другата част от композицията, главата на майката с детето, макар че днес имаше... Да, виждаме, че активно се работи по демонтирането. Да, имаше искания спешно да бъде спрян този демонтаж. Има ли потенциал този скандал да прерасне в гражданско, да породи гражданско напрежение и дори гражданско неподчинение? Разделението в нашето общество си го има. Това, начина по който се върши всичко това, спомага за това разделението така да се затвърждава, дето се казва. И на тази база мисля, че и двете страни се държат пак като че ли са предизборно. Не се видя никакъв диалог. Мисля, че този въпрос може много отдавна да бъде решен по някакъв много по-елегантен начин и с диалог. Сега, елегантен начин за паметника на между двете страни. Мисля, че да. Мисля, че може да се намери едно по-подходящо място. Може да не е в центъра на София. Нали? Може този музей за социалистическо изкуство да се направи по един по-подходящ начин, да му се даде един по-голям там простор, да могат да разгърнат тези неща. Знае се, че той е един от най-посещаваните музеи в София. Така че това е свързано с нашата история и... Но, за съжаление, всичко това не се случи. Делян Добрев написа във Фейсбук преди няколко часа, защо не беше преместен с кран, защо трябва да се реже. Каза, че има такива кранове, които могат да го преместят, но очевидно няма подготовка за... Те не знаят къде да го сложат. То няма такова решение. Оказва се, че тези от музея там казаха, че някакси не са подготвени да го приемат. Сега ще го държат някъде на склад, нали? Казаха под охрана и така нататък, и те първа ще се. Но вместо да говорят за това, да намерят решение, нали, виждаме, че се прави една така политическа агитация и от двете страни. Така е, обаче, вижте какво се получи. Прекъснах ви. За да така влезем в същността на проблема, който е, не трябва да имаме някакси света, в който живеем. Какво се е случило и каква е така обстановката, върху която се решава, нали, този проблем, който е един от поредицата проблеми. Нали, примерно, аз съм живял във времето на желязната завеса, нали, когато беше разделението между двата свята и студената война и така нататък. Помниме какво беше. Това, което се случи в момента и което се случва на света, е същото. Ние до някъде сме щастливи хора, че 30 години живяхме в един свободен, отворен свят, нали, в цялото така пространство на земното кълбо. Това свърши. Дори и да свърши горещия конфликт в Украина, който е повода да стане това разделение, разделението ще продължи. Ще продължат санкциите, ще продължи. Вече света пак се раздели на две. И на тази база вече решаваме кой къде, от коя страна и виждаме, че тук няма толерантност. Няма. Тук просто има две групи с две различни интереси. Тоест, обречени България в момента да според мен на правилната страна в момента попадаме от гледна точка. Това е много по-изгодно за българския народ, за неговия просперитет и така нататък. Но така или иначе ние трябва да спазваме лоялност, трябва да спазваме тази необходима дисциплина към нашите партньори. Добре, да ви върна пак към днешния ден. И това разделение, което го виждаме и тук нататък, който залага примерно на руски технологии, на ефтините и достъпни руски суровини, на тези символи и така нататък, просто залага на губещата страна, защото ние сме част от другата страна. Разбира се, това трябва да става много по-цивилизовано, трябва да става много по-умно и така няма нужда до такава степен да изостряме отношенията си с така нашите опоненти в момента. Но така или иначе, това е тенденцията. И едната страна се възползва от тази ситуация и го прави по един, според мен, доста по-груп и насилствен начин, отколкото би трябвало да го направи, за да може някакси да се тушира общественото напрежение, вместо да се разпалва. Отношенията се изострят в парламента. Първо видяхме как беше разрязана, т.е. не видяхме, беше ни казано как е разрязана ръката на заместник шефа на групата на БСП, Георги Свиленски. Днес депутати от БСП отидоха в областната управа, не са ги пускали, разбита е вратата, влезли са вътре, не ги е приял областния управител. Парламента беше блокиран, парламента спря да работи. Нека да чуем всъщност кратки реплики, атмосфера. Което нарушава Конституцията и гази основните закони на страната. Ние няма да го толерираме. Призовавам всеки един свободен българин в тази зала да дойде заедно с нас и да кажем не
на беззаконието в България. Някой ще обясни ли това какво е хепанинг, перформанс или хор някакъв, който ще изпълни някаква песен? Ето това се случи днес. Вместо да приемат бюджета на касата, бюджета за пенсиите, ако приемам, че опозицията е хор, както се изрази метафорично шефа на парламента, как ще пее този хор от тук нататък? Мисля, че няма да е много единно, тъй като и там знаем, че отношенията са доста, доста разнопосочни. И ако говорим за това, че на България е нужна една силна, така лява опозиция, като някакъв контрапункт на сегашното управление, което се обявява за дясно, просто в момента този субект не го виждаме. България ни липсва една нова социал-демократическа партия, която би могла в рамките така на европейските ценности, европейските стандарти, да постави нещата и да развива политическата сцена в момента. Добре, но днес нямаше парламент. Не знаем утре какво ще стане. Има насрочено заседание на опозицията, каза, искаме да дойдат министри и да дадат обяснение, законно ли се събаря този паметник. Тошко Йорданов излезе и каза, ние не протестираме за паметника, ние протестираме срещу безумията в Конституцията. Натрупват аргументи. Аз мисля, че Конституцията... Казаха, че не могат само мнозинството да решава дали парламента ще работи. Ако не, отиваме на предсрочни избори. Може ли опозицията да предизвика такива избори? По повод на разрушаването на паметника, мисля, че няма да се стигне до там и не може. Но по повод на промените в Конституцията, мисля, че може. Това е много по-сериозен въпрос. И вече от всички страни чуваме гласове, че някакси Конституцията да се правят промени на базата на това, че няма широк обществен консенсус, е много опасно. И това действително е така. Това историята го е показала. Така че тепърва, според мен, ще се изострят нещата според начина, по който ще се подходи към промените в Конституцията, които се очакват. Казвате, че може Конституцията да разтури този парламент? Лично според мен, аз видим, че толкова... Къде очаквате? По кои линии точно да се пропука съгласието, ако приемам, че има такова? Урязването, правомощите на президентската институция, премахването на там институцията, нали, служебни правителства, урязването или опитите за така да се обсеби така прокурорската власт и прокурорската институция от някакви политически сили. Всичко това ще бъде много опасно и всичко за това няма, според мен, нужен и така обществен дебат и подкрепа, за да бъде извършено по начина, по който сега ни го предлагат. Кирил Петков каза тази сутрин, че е много важен всеки глас за приемането на Конституцията. Обаче този случай с паметника не минира ли точно този процес? Мисля, че в момента беше едно така излишно изостряне на отношенията, преди да се решават действително важните въпроси. Дали паметника е символ, но все пак е символ, докато промените в Конституцията са нещо много съществено. Те определят начина, по който ще живеем, нали, доста време, така в близкото бъдеще. Да, но да речем, ако потенциално БСП биха дали някакви гласове за някои текстове, сега при това изострено напрежение... Да, аз мисля, че те не разчитат на това. Вижте, видяхме какво стана, видяхме как ДПС се влезе в центъра на политическото пространство, как отговориха на тези така обществени тенденции, за които говорих преди малко на базата на разделението, заложиха изцяло на тази карта и изведнъж се оказа, че всяко такова мнозинство, което е необходимо в парламента, зависи от тях. Затова и не случайно те станаха говорител на промените, защото мнозинството зависи от тях. Ако те решат, промените ще станат, ако не решат, няма да станат. И естествено всички вас и вашите колеги чакат да видят какво ще кажете, за да разберат какво ще се случи. Кой би тръгнал към развалянето на този парламент? По-скоро продължаваме промяната или по-скоро ГЕРБ? Според мен е обществените нагласи. Тоест хората биха... Хората ще дръгат на базата на това. Виждаме колко е изнервена обстановката в страната. А между това съотношението, между ГЕРБ и промяната, ще бъдат главно по линия на това, кой ще бъде виновен за това, че се е провалило, нали, с глобката. Ще има така взаимни обвинения и всеки ще иска да направи така, че другия да бъде виновен и упрекнат заради това, че, нали, всичко това се е провалило и че се отива на предсрочни избори. Но лично аз, моите така наблюдения и опит, който имам, смятам, че скоро ще се отиде на избори. Просто толкова е нагрята обстановката, толкова е, че някакси общественото мнение няма да изтърпи да бъде дълго държано в такова напрежение. И най-вероятно, заедно с
по повод на ротацията и заедно с следващите европейски избори, които са следващото лято, най-вероятно ще се отиде на парламентарни. Пак ще цитирам Кирил Петков, който каза: за нас сега е важно до края на декември да гласуваме бюджета и конституцията. Даже няма да се занимаваме с регулаторите. Смятате ли, че ще успеят да приемат бюджета въпреки всички? Смятам, че да. Смятам, че за бюджета даже вече виждаме така сигнали, че в голяма степен са се разбрали какво да бъде. Остават промените в Конституцията, за което също като че ли има синхрон между трите, нали, политически сили, които стоят. А за какво ще се скарат след това? Не е ли по-лесно след това да стигнат до ротацията? Пак заради общественото доверие, което губят, което ги така обрича в бъдеще. Така че мисля, че на тази база, освен това се знае, че така тази сглобка някакси тя съществува на базата на международните ни контакти и така на базата на външния натиск от партньорите, които имаме, че искат правителство точно такова, което да отговаря на техните условия. Едно разведряване леко в международните отношения, примерно така едно прекратяване на горещия конфликт, който се води тук близо до нашите граници, би могъл да предопредели това, че вече това не е необходимо в такава степен, нали, да бъдем ангажирани. Кой трябва да е следващия премиер? Малко тестово беше пуснат този въпрос. И това е отворен въпрос. Вие тествате ли го? Не, не сме в такава обстановка, просто когато всичко е в движение, нали, в турбуленции, изследванията просто показват някакви предварителни нагласи, които имат хората. Не, хората още не са отреагирали на новите събития, нали, които се случват пред тях. Така че в момента нямаме политически изследвания на терен. Каква е логиката Бойко Борисов да бъде премиер, а не Мария Габриел, която беше договорена? Бойко Борисов не би могъл да бъде премиер, нади той доста ловък и опитен политик, да поеме в такава конфигурация мнозинството, на което той не би могъл да разчита. Но след едни евентуални избори, може би могъл и да бъде. Така че и тук е голям проблем за мен е как ще се извърши ротацията. Всъщност, тук е разковничето. Дали изобщо. Изобщо много се говори за това, че следващите така вододели, примерно чакаме изборите в Съединените щати да видим какво ще стане, че това ще промени политическата обстановка. Според мен има много по събития, които предварително ще променят обстановката. Това са европейските избори, където виждаме, че се дига една националистическа вълна и което поне за сега не виждаме там традиционните, утвърдените партии как отговарят на нея. Изборите към този момент. Казвате, може би според ще има подсрочни избори, две в едно подсрочни избори. Все повече стават вероятни на базата на събитията, които наблюдаваме около нас. Все по-вероятно е да гласуваме за правителство и за евродепутати. Едновременно да гласуваме. Това на кого ще помогне? На коя партия? Според мен ще помогне на така утвърдените традиционните партии. Партии от типа на ГЕРБ, от типа на ДПС. Евентуално на някакви нови субекти в ляво. Поне в ляво, като опонент на тях. Продължаваме промяната, поне за сега тренда е надолу. Поне те в момента така обират негативизма от управлението, което всъщност цялата отговорност е върху тях. Ние не знаем дали те ще се явят заедно в коалиция с Демократична България. И поне или на европейските избори мисля, че е невъзможно. Те там са в различни семейства, поне така са предопределили. Така, че имат ли шанс да излъчат евродепутат? Разбира се. Разбира се, че имат шанс, но просто няма да бъдат на това ниво, на което бяха на парламентарните избори, които ми е. Добре, това е разговор също с отворен финал. Ще го продължим. Има още много неща, които трябва да се случат, за да можем да направим по-категорични изводи. Благодаря ви много, господин Тончев. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Останете с новините.